Здравейте, приятели! Днес, както сте забелязали в названието на видео, топ новина. Знаете ли от какво са предизвикани 80% от всички болести? Не знаете? От паразити, скъпи мои. И това не го измислих аз. Това са данните на Световната здравна организация. А с вас Лариса Василева, вашият персонален гид в света на Siberian Wellness. Днес в моя разказ за вас ще се позовавам не само на Световната здравна организация, но и на експертното мнение на професор Юрий Гичев. Освен че до 80% от всички възможни болести предизвикват паразити, това може да се измери и в други измерения. Повече от 4,5 милиарда човека на тази планета страдат от това, че са инфицирани с паразити. Представете ли си? Ако погледнем към Европа, това са практически всеки трети жител. Човешкото тяло служи като домакин за повече от 2000 вида най-различни паразити, като 89% от тях са хелменти. Но паразити, както мислят мнозина, не обитават само червата. Ние си мислим, че паразити са в червата или пък в черния дроб. Да, разбира се. Там има голямо количество от тях. Но, за съжаление, те, като използват нашето тяло като домакин, се настаняват навсякъде. Настаняват се в белия дроб, настаняват се в мускулите, в ставите, в нашия стомах, в хранопровода, в кожата, в мозъка, дори в очите. Представете ли си? И лекари, естествено, когато вече имаме проблем, предписват най-различни препарати. Често тези препарати са токсични и ни вършат работа. Добре, на кого му е нужно да се справят с паразити по специален начин? Точно за това ще разказвам днес. И искам да ви обърна внимание, че ако вие обичате и имате домашни любимци като мен, аз имам две кучета, не знам, едното днес реши да ни влезе в кадър, но тези кучета са голяма радост в нашия живот. Ето сега Ваня ви показва едното. И разбира се, котите, тези домашни любимци са нашата радост, но и наша опасност. Затова обърни внимание, приятелю, ако ти имаш домашни любимци. Тази информация на 100% е валидна за теб. Паразити какво правят? Паразити предизвикват обща алергизация на целия организъм. Намаляват съпротивляемост към инфекции. Способстват за развитие на предразположеност към редица и при това хронични заболявания. Ще изброя няколко от тях. Бронхиална астма, екзема, псориазис, артрит. Приятели, буквално всеки втори се оплаква от болки в ставите. Поражение на черния дроб, разбира се. И тук още една изключително интересна и важна информация. Знаете ли, че паразити намаляват ефективността от ваксини? А вие се чудите, защо сте си сложили първа и втора доза и бустер на също и тя не ви предпази от COVID. Замислете се. Основни симптоми. Как да разберем, че на нас ни трябва помощ? Основни симптоми за наличие на паразити са няколко. На първо място стомашно-чревни разстройства. След това депресивни състояния. Ако имаме нарушение на обмяна на веществата или пък губим тегло, отслабваме, болки в ставите и мускулите, един много важен симптом, хронична умора, слаб имунитет, всякакъв вид алергични реакции, разбира се, алергодерматити, дерматити всякакъв вид и анемия. Изброихме само няколко от тези симптоми, които трябва да ви светнат като червената лампичка. Но от тук нататък имам за вас две добри новини. Първата добра новина, че има натурален, природен продукт, който наистина се справя. Ето това е той. Три хелм.
Това не е просто продукт. Това е цяла схема. Трифазна система. Тук в него има три продукти, за да бъдете сигурни, че ще изгоните паразитите не само от червата, но и от очите също. И ще възстановите своята чревна микрофлора. Освен, че този продукт работи, той е единствен в света, приятели. Трихелм на корпорация Siberian Wellness. Патентован продукт, който помага при всички случаи. Това е първата добра новина. И вие вече знаете дали този продукт е за вас от това, което казах преди малко. Втората добра новина, приятели. Утре, 28 септември, именно този продукт е на акция при нас в България. Купи 3, вземи 4. Можете да се комбинирате, а можете да се погрижите. Защото, ако и вие имате кученце, така както мен, тогава трихелм ви трябва минимум 3 пъти в годината. Останете със здраве и се радвайте на живота. До нови срещи, приятели!